Здравейте с още от деня. Актуални разговори и коментар по горещи теми ви предлагаме и днес. Започваме с правилата за парламентарния вот с Димитър Димитров от ЦИК. По-късно очаквайте разговор за дигиталната революция, която започна от Уолл Стрит с Мирослав Севлиевски. Сега добър вечер на Димитър Димитров. Добре дошъл в нашото студио. Добър вечер на вас, на зрителите на този формат. Нека да започнем с една малко абстрактна тема. Днес е деня на изборите. От 15 години се чества. Знаете, че има различни дни на усмивката, на прегръдката и прочее. Има и ден на изборите. Използвам случай вашия формат да поздравя всички колеги, които работят в секционните, в общинските, в районните комисии, съдиите, които гледат дела по оспорващи едно или друго решение. И разбира се, избирателите, гражданите, в крайна краща, изборите са повече за тях, отколкото ние оставаме впечатление, че са за политиците. Не знаех, че има такъв ден. Честит ден на изборите и на вас. Казусът Атака обаче и решението на Централната избирателна комисия за изваждане от коалицията на Обединените патриоти беше отменено от Върховния административен съд. Какви указания ви даде съда? Макар, че това би било тема вчера, още от вчерашния ден, вчера беше публикувано решението. Състава, който е гледал делото, е определил, че само трите партии могат солидарно да представляват тази коалиция. И идеята, че две от тях могат да вземат решение, трета да не представлява коалицията, всъщност няма основания. Има, нерегулирано бяло петно в законодателството, което подробно обяснява как се създава коалиция, как тя се променя до момента, в който се регистрира и участва в изборите, но как след това се разваря, не е много ясно. Това е просто нерегулирана материя. Това на практика какво означава, че сега и трите формации в коалицията Обединени патриоти, регистрирана на 2017 година, ще имат право на представители в секционни и районни избирателни комисии или? Най-вероятно, тъй като ще възникат спорове за представителство, при нас ще дойдат протоколите от неприключилата процедура и ние ще трябва по някакъв начин да запълним тези свободни места. Мисля, че има решение на съда от предходни избори, с което се казва, че могат да бъдат назначени предложени кандидати по целесъобразност, което съвсем така развързва ръцете на Централната изборна комисия. Това обаче може комисия да предизвика политически спорове и отново да опрат партиите до вас като арбитър. Не мисля. Най-напред трябва да видим как ще се опитат да се регистрират, как ще се регистрират партиите. Между другото, нека да кажа в аванс, понеделник започваме регистрация на партиите. Това е официалният 10-дневен период, в който партиите и коалициите трябва да представят документи, да се вземат решения и те да влязат в регистъра на регистрираните партии. Нямам представа. Това, което е ясно от решението на съда е, че названието Обединени патриоти трябва да се, може да се ползва само солидарно от трите партии, които са го регистрирали и имат някаква клауза в тяхното споразумение, което определя консенсуса като начин на вземане на решение. Ревизирахте само за часове решението си за името на коалициите, след като Демократична България и Изправи се БГ подадоха жалби. Каква беше логиката ви буквално за няколко часа толкова бързо да промените мнението си, че имената на коалициите може да съдържат само наименованието на партии от състава й? Аз няколко пъти вече публично съм коментирал това изречение, нека така да кажем. Трябва да има някаква равнопоставеност и определянето на някакво предпочитание към случайни имена, импровизирани имена, не би било в хармония с реда, който трябва да съществува при изборите. Сутринта казах за едно радио и аз си представете, че която и да е коалиция, поиска да се регистрира като Сендеро Луминосо. За вашите зрители си, и на пътека това означава партизанско движение от Перу. Ние би трябвало да въведем някакъв, въпреки че има ограничения, разбира се, в изборния кодекс, за това да не се заимстват, да не се появяват абревиатури и така нататък на съществуващи партии. Все пак трябва да има и някакъв ред. В случая една от партиите, която силно протестира, вкупом с други, които вероятно ще появят в едно от движенията, нека така да кажем, публично известни, заедно с партиите, с които си партнират, силно протестираха. Но факт е, че
партията на господин Трифонов два пъти поиска регистрация, в крайна края ще постигна. Другите не са направили и такова усилие. Защо трябва да има такава привилегия? В крайна края правилата в изборите трябва да бъдат, да третират всички еднакво. Така, това, което казвате, е така. Обаче вие взехте решение обратно на това, което в момента коментирате. И това означава ли, че за други избори, в други ситуации е напълно възможно да се случи? Освен същото. Първо трябва да видим дали ще бъде внесена поправка в точно тази част от кодекса. Тя често се... Всъщност, в тази част не е имало поправки. Регламентът е такъв, какъвто е бил примерно 14-та година. Поправки сега не може да има, знаете. Сега вече не може да има поправки. Предполагам, че ако възникнат някакви спорове, те отново ще бъдат решавани в съда. Текста го няма, но ние все пак трябва с необходимото мнозинство от 2/3 присъстващи членове да решим, че дадена коалиция се регистрира. И ако има партии, а такива вероятно ще има във всяка коалиция, нормално е те да носят, те да присъстват в това наименование или от тях да тръгва наименованието, а не някакви случайни по един или друг начин официализирани наименования. Ми добре, ще видим как ще ги регистрирате сега след 10 дни, когато започва регистрацията. Сключихте ли вече договора за машините с Сиела Норма? Значи, да поправя, регистрацията започва от понеделник. От понеделник, извинявайте. След 10 дни ще приключи. Да, ще приключи. Договор още не е сключен, но проблемът е по-скоро, бих казал, технически детайл. Повечето от условията са оговорени. Даже от вчера, по-скоро от този ден, имам ясната оговорка, че машините вече са в Европа, което означава, че доставчика е избрал не морски маршрут заради ковида, особените условия и така нататък, а това, което се нарича въздушно карго, не е вероятно. Точно на кое летище са пристигнали, още не знаем, но скоро ще разберем. 10-ти е условната дата, след която те трябва да бъдат в София и на съответния склад. 10 февруари? Да. Те трябва да бъдат в София. Или всички първата, машини. Или първата, не, първата пратка. Така най-малко имаме такава оговорка. Дали, най-вероятно те ще дойдат по-рано. Малко е смущаващо, господин Димитров. Няма договор, има оговорка, машините идват. Дали ще се спазят няма, всички срокове? Какво? Сроковете дори ще бъдат изпреварени. Защо не се сключва договора? Какви са причините? Не искам да влизам в детайли. Въпросът е, че трябва да има финансова гаранция и по-скоро е банков проблема. Кой ще е тази гаранция? Клона на първокласната банка, така наречена, не е български. И там има някакви технически детайли. Не искам да ги коментирам, тъй като не е в моята компетентност. Но, например, имаше сгрешено име върху един от документите. Трябваше да изчакаме още няколко дена отново да се потвърди това ли е човека, който е отговорен за гаранцията и така нататък. Давам такъв малко абстрактен пример. Но има много такива детайли, които нямат отношение към същността на договора. Договор ще бъде изпълнен такъв, какъвто имаме много пъти потвърждения. Дори използването на въздушно карго е един много силен аргумент. Това са машини, които не струват по 5000 или по 500 лева. Те струват по много повече и да не говоря, нали, усилието да бъдат докарани в Европа. Задължение на този, който ги достави, ли ще бъде след това да ги съхранява и да ги опазва до следващите избори? В тази част на договора ще имаме някакъв вид предаване. ЦИК ще отговаря, разбира се, и най-вероятно ще стане собственик, ако Министерски съвет междувременно не стане собственик. Но техническото обслужване и промяната на софтуера за президентските избори ще бъде отговорно на доставчика. Няма как да се справим толкова бързо. Дори как? Да наймем машина, ще трябва да търсим друг, как да кажа, друг партньор. За сега със сила се е работил общо взето безпроблемно. Това мога да коментирам. След доставката на машините започва обучението на членовете на секционните комисии да работят с тях. Как ще се проведе този процес в условия на пандемия? Предполагам, че интензивно ще се опитаме да използваме телевизионния екран. Частно дори и тази телевизия има такава идея. Тъй като знаете, че Ефир 2 беше много дълго време използван като трибуна за изпълнение на училищните програми. Много е вероятно да използваме нещо. Да, и сега продължаваме обучението. Много вероятно е да се използва нещо такова. Разбира се, онлайн обучението ще бъде много интензивно. Ще трябва да обучиме комисиите, защото това е важно. А иначе за частта, свързана с избирателите и разяснителната кампания,
ще бъде наша отговорност. В началото казах, че ще публикуваме, ако вече не сме публикували на страницата, обществената поръчка за концепцията и изработването на разяснителната кампания. Тя ще включва, разбира се, и гласуване с машини. Много важен и дискусионен и обществено значим е въпроса за гарантирането на прозрачността на изборния процес в частта видеонаблюдение, видеозаснемане. Никога не съм. Нека да бъда веднага, понеже предусещам въпроса ви. През деня няма как да се направи видеонаблюдение. Ако се пусне каквато и да е камера или се разреши да се снима, бъдете сигурни, че пространството ще бъде пълно с всякакви смешни клипове, които илюстрират безхаберието, случайното поведение на различни сикове и прочее. И това ще бъде образа на изборния ден. Колкото до края на изборния ден, не мисля, че има някакъв смисъл да се контролира с видеонаблюдение какво прави комисията, в смисъл как брои. И без това маркерите, т.е. оставянето на следа върху една бюлетина, трябва да се снима от много близо. Да не говорим за разпечатката от машините. Нали знаете, че ще има 2,5-3 метра, може би 200-300 имена върху една такава разпечатка? Какво може да се заснеме? Така или иначе, наблюдатели, застъпници, мисля, че имат право да присъстват. Първо, ако си извадят обаче телефона и започнат да снимат, това нарушение ли ще бъде? Още не сме вземали такова решение, най-вероятно да. Не мога да говоря от името на комисията, нямам такива правомощия, но по принцип снимането на територията на секцията не е било позволено никога. Ще бъдат ли увеличени възнагражданията на членовете на секционните комисии? Доколкото се ориентирах, излизайки от комисията, която впрочем заседава, имаше някакво решение, което беше така неофициално съобщено от Министерството на финансите, което позволява да се увеличи бюджета. Не мога да оперирам с конкретни числа, но, например, шума, който се вдигна около 1,5 милиона допълнително, ако не се лъжа в бюджета, които трябва да послужат за увеличение на възнаграждението, най-вече на секционните комисии, това са около 70 000 души, 1,5 милиона означава някакво увеличение от 12 или 15 лева. Умножете 70 000 по 10 и сложете още 350 и това е горе-долу сумата. Но от гледна точка на масовостта на цялата операция, такива числа не бива да спекулира с тях. Вчера в нашия ефир, тук в предаването, външния министър Екатерина Захариева изрази опасение, че е възможно в някои от секционните комисии в чужбина да не се наберат достатъчно желаещи за членове на секционни избирателни комисии. Обсъждате ли такъв вариант и как може да реагира ЦИК в такава ситуация? ЦИК много трудно може да реагира, предварително да кажа. Ние ще назначим и преди имало проблеми с съставите на секционните сега комисии. Сега пътуването заради COVID ще бъде много трудно. Първо ще бъде много трудно самото пътуване, достъпа до секционните комисии може би ще бъде затруднен. Много страни прибягват до специални режими, до напускане SMS и прочее, ограничават движението. Много е трудно да се създаде общ ред. Всяка от страните има собствено право да определя режима, в който се спазват санитарни мерки. Ние нямаме никакво влияние върху това. Колкото е възможно, разбира се, ще се опитаме да адаптираме работата на една такава секционна комисия към местните правила. И последно, ясно ли е как ще работят членовете на СИК с подвижните урни? Вече има ли конкретен ред? По принцип, санитарния протокол и ние го очакваме с голямо нетърпение. Ще опиша част от нещата, които ние ще облечем в решение, разбира се, тъй като това е реда. Но санитарният протокол, мерките още не са пристигнали при нас. Очаквате ги. И добре, благодаря ви много за този разговор в нашия ефир. Говорителят на ЦИК Димитър Димитров. Връщаме се след секунди в студиото. Революцията срещу големите на Уолл Стрит, сделките, които пренаписаха правилата. Така започваме разговора с Мирослав Севлиевски. Здравейте и добре дошъл при нас. Здравейте. С Митко Димитров правихме честни избори, още като бяхме деца преди 30 години. Тъй като продължение тогава нашето поколение
се опитваше да прави една революция, където да въведе нови правила. Това, което се случва в Западна Европа, да се случва и в България. Сега новите поколения, милениалите и зет поколението, правят световна революция, защото първо те смятат, че са граждани на света. 70 и няколко процента от тях смятат, че са граждани на света, а не са граждани на България, Америка и така нататък. И те правиха много революции през последните 15 години. Никой не ги чакаше да стигнат до Уолл Стрит. Преди 10 години те се опитаха да направят едно движение да окупираме Уолл Стрит, което, да кажем, създаде очакване. Но това, което се случи през последните две седмици, това поколение на милениалите и на Z поколението направиха нещо, което цял свят разбра за него. Те гръмнаха с тяхната пушка телефона и брокерските сметки, които имат, и най-вече през брокерските сметки на българин, който е създал една от големите брокерски компании Robinhood. Да кажем за нашите зрители, които може и да не са проследили този сюжет, в което се съмнявам, че през едно онлайн приложение Robinhood, за което вие казвате, се изкупи една компания GameStop чрез организация на инвеститорите в социалната мрежа Reddit. Така най-общо можем да обобщим това, което се случи. Да, това, което трябва да кажем, че подобни... То не е приложение, а си е платформа за търговия... Платформа, да. Платформа, тя не е позната, тя не работи финансови... в България. В България по някаква причина не работи, но работи в Америка. Тази платформа, вероятно, в момента има около 15 милиона клиента, като само за последния месец мисля, че са се увеличили с 6. Само предната седмица за един ден са станали 1 милион повече. Младите хора през това приложение купува акции, подобно на това, което правят големите акули в Уолл Стрит, разбира се, в много по-малки мащаби. 100% без да се обаждат на брокера, просто те имат телефон, имат някъде пари, отварят се сметка. Повечето от клиентите на Robinhood имат сметки, брокерски сметки между 1000 и 5000 долара. Не са големи, не са милиони, но заедно те решиха, че заедно могат да направят това, което един голям хедж фонд, да кажем, или една голяма банка може да направи срещу тях. Добре, за тях казват критиците на това, което се случи, и коментатори казват, че това са тръмписти. Тръмписти ли са това? Не. Те са обратното на тръмпизма. Някои ги наричат популисти или новите популисти, но това са активистите. Активистите в политиката, в обществения живот, те искат да са добре и искат да правят добри неща. Те разбират живота, стойки на компютъра, бързо да задраскат някой или да одобрят някой друг. Те виждат обаче, те искат да участват. Те искат да участват в националния, световния процес и така нататък. Те не са тръмписти, те са по-скоро антитръмписти. Противозаконно ли е това, което направи Robinhood? Robinhood в общини дали е направо противозаконно или не, днеска разбрах, че в Конгреса специална комисия ще има разпитване, да го наречем. Един от разпитваните ще бъде българина от Варна, който е роден през 80-те години, 5 годишен напуснал Варна с родителите си, отишъл в Америка и направил една многомилиардна компания в момента. Никога така, че една българско, така... име, да. Българско име не е било в финансовите новини последните 1000 години, толкова пъти, колкото името на Влад Танев. Вчера видяхме, че една българска актриса се бори за изключително признание на световната филмова сцена. Никога обаче, ако говорим за Robinhood, една компания не е била толкова мразена, толкова харесвана едновременно. До сега не съм видял някой да я мрази, повечето я харесват. Или младото поколение я харесва. Уолл Стрит не одобрява Robinhood. Но тези два примера, които вие дадохте на Влад Танев и на Мария Бакалова, както се казва, моето поколение, само с техните имена се чувстваме отмъстени. Това осмисли целият ни живот, който правихме през последните 30 години. В България стана член на Европейския съюз, в България действат европейски правила. Българи могат да диктуват модата, дали е в финансите или в киното, в целия свят. Това е чудо. Така или иначе, Уолл Стрит застана на пръсти, на ногти от това, което се случи при търгуването на компанията GameStop през Robinhood. Ние разполагаме с един твит, сега ще го видим, на Влад Тенев, който казва: не можем обаче да контролираме светкавичното разпространение на информация и дезинформация. Това е по повод намесата на административните власти и критиките, които дойдоха от Уолл Стрит по повод това, което направи Robinhood. Всъщност, безконтролни ли стават вече? Неговата компания няма никаква роля.
роли имат социалните мрежи, които дават място за среща на милиони хора в рамките на една минута или в няколко часа. В Reddit групата, която е срещу Wall Street, да я наречем, преди седмица беше 2 милиона, днеска са 8 милиона и половина. Само за часове те нарастват с милиони. Събират се хора, разбира се, различни, но аз нека да ви кажа как аз научих за тази цялата история. Ето с... това е Reddit за зрителите, да, които не знаят как научих за GameStop, тази социална мрежа. Обажда ми се моя приятелка, която е майка на 17-годишно момче, което живее в Финландия. И ми казва, сина ми иска да си купува някакви акции. Ти какво мислиш, понеже аз се занимавам с акции днеска. Аз казвам, дай ми го да го чуя. И той ми разказва цялата история и казва, ние сме много, скоро ще станем 2 милиона, вече са 8,5. Аз казвам, има опасност да си загубиш парите. Той казва, аз участвам с тези пари. Аз участвам за кауза. Той е на 17 години, нищо не знае за финансовите пазари. Знае, че много може да се спечели. Знае, че може да се загуби вероятно. Днеска много хора печелят от борси, печелят от други неща. Младите и те искат да печелят. Но те участват за кауза. Повечето от тези хора, които участваха в мероприятието, да го наречем, или акцията за сквизиране на Уолл Стрит, по-скоро участват за кауза, а не за пари. Това разбира се, има и опортунисти, има и такива, които участват за пари. Днеска всички очакват как големите акули ще смачкат младите. Може да е временно, но големите акули са заминали. Само да ви кажа нещо. Поколението Z и поколението M, милениалите, те са повече от всички останали хора, които живеят на света. Около 4 милиарда, другите са по-малко. Моето поколение е по-малко, на моите родители всички сме по-малко. Тези хора искат промяна и те ще я направят. Това ли е революцията, която очакваме? Дигиталната революция, революцията на това да се чувстваш част от една общност и да знаеш, че си силен, независимо къде се намираш, просто защото общуваш по друг начин. Тема, където аз не съм най-добрия специалист. Има футуристи, има социолози, има политолози. Аз само мога да кажа, да изредя фактите, които аз виждам днес. Но искам при това обаче мъничко да я върна нещо, което на мен ми се случи днеска. Днеска на мен ми се случи следното нещо. Съдия в районния съд на София, по дело, където аз се съдя с един държавен орган, не решава така просто делото, а иска Европейския съд да се произнесе по казуса. Европейския съд приема казуса да го разгледа. Организацията, Европейската организация на дружества, в каквото аз работя, които включват 63 000 члена. Днеска разпратиха имейл до всичките си членове да дадат становища в моя подкрепа. Тези 63 000 фирми управляват 17 трилиона евро в Европа. Това е сетното доказателство, че има файда от Европейския съюз. На мен не се случи това. Днеска по българско дело, което в рамките на 20 000 лева, Цялата индустрия, която управлява финансови активи в Европа, знае за България, научава за България и ще участва в това дело. Глобална промяна. И само да ви кажа, адвокатите ми, един е от поколението М, другият от поколението Z. Един е на 25, другият е на 30 и няколко. Тоест, доверие в това поколение вече може да се има. Това са хора, които знаят какво искат, прегръщат каузи, ако трябва да резюмирам това, което казвате до момента, искат да принадлежат и искат да взимат решения. 100%. Ако някой не може да разбере какво е това поколение, да си огледа децата. Те излъчват и показват какво правят тези поколения. Този влак вече е тръгнал и няма връщане назад. Ние трябва да се нагласим по тях, а не те по нас. Да се върнем към конкретния казус, от който започнахме. Как отвърна и как отвръща и ще отвърне Уолл Стрит на този удар? 14 милиарда загуби за фондове, държавна намеса, изслушване пред сената, както вие казахте. Вижте, това, което се случи специално с тази компания GameStop, в общи линии по-рано го правеха връждуващи фондове, да го наречем. Единият взел едната позиция, другия започва да му пречи, единият трябва да спечели. Този път обаче събрах се 2 милиона младежа или 2 милиона човека, които всеки от тях има по 1000 долара, купиха акцията, изкуизираха и се пребориха с една голяма банка, да я наречем. Просто като бял боб. Трябва да кажем обаче, че през Робин Худ такси почти няма или такси съвсем няма. Такси няма през доста други платформи. Това е другото нещо. Поколението Z
на първо място в живота си сега поставя да има пари кеш и да има мобилен телефон. Не дебитна и кредитна карта, както другите поколения. Тези хора имат в ръцете си, с телефона си и с тези сметки в брокерите, те имат като ядрена бомба. Те държат ядрена бомба. Уорън Бъфет го нарича това, че това е новото оръжие за масово поразяване. И вие видяхте, че група хора, група между 1, 2, 5, 10 милиона, успяха да съберат усилия да ги концентрират на едно място и то гръмна като бомба. Смятате ли, че ще има и други такива акции, независимо те дали са насочени в финансовата сфера или някъде другаде? Това съм 100% сигурен, както ви казах. Аз знам, че този влак с това поколение е тръгнал и тези хора търсят промяна. Зелената сделка, вероятно, е нещо, което ще осмисли бъдещия живот на това поколение и вероятно те ще се разделят на такива, които вярват в боболечките и вярват, че трябва да едем само боболечки, или такива, които искат, да кажем, България искат да се прави водород и България да стане водородна държава. Имаме 20 секунди до края, понеже започнахме с избори. Смятате ли, че младите хора ще гласуват с машини сега на тези избори? Младите хора ще гласуват с машини, младите хора искат да участват. Ако не на тези избори, те на всеки следващи избори ще бъдат вече на места, където ще бъдат избирани. Голямото нещо е дали младите хора вече не вярват в социалния асансьор, който присъства днес и търсят свои шорткътове за обикаляне или така, че той да стане по-бърз и да бъде достъпен за тях. Достъпност в социалния асансьор, това търсят тези хора. Много ви благодаря. Много ви благодаря за този анализ. Беше изключително интересно. Мирослав Севлиевски в разговор за това как се променя света. Ако сте пропуснали част от предаването или искате да видите разговорите от вчера, можете да го направите на сайта ни. Довиждане! We'll be right back.